Както да е, не мога да казвам тези неща. И ще се опитам да обгазявам хора в Brawl Stars. И разбира се, съвсем си няма кой друг броуър. Защо не? Имам трети акаунт. Мога да си нафармя на Silver Play Button. И спонсори. И зачува съм много бавен. Не съм играл Емс от много време. What the f... лагна ме. Щях да я убия. Ама Ангело е върхът от Cartoon Network ме уби. Тук имаме битка. Дами и господа, между черен човек и муха. Кой ще спечели? Мухата поведе черния човек. Аз ще се махам тук. Мразя 5 на 5. 5 на 5 е най-ужасното нещо в тази игра. И кой дава право да казва I can finally breathe again? И само да не убият нашия черен човек. От Алабама. И аз имам ужасен рейндж. Трябва да бъфна Темс. И гледаме черен човек атакува. Мята ракети, прави 9/11. Докато долу има Nintendo Game Boy. Game Boy. Мята ракети се едно е видял Пеле и иска да го изяде. Е муха там. Убива пингвин. Nintendo Game Boy умира от бурята. Но поне убиха мухата. И сам черният човек се направи Full Base, Full Box, 200. Няма дуел с май. Аде, искам да спечеля. На всеки гейм мод без мутация. Ако имаше дуел с без мутация, сигурно ще да играя Емс, Ръвс и сигурно Кордилиус или... Как беше името? Уивоу. Защото нямам Сталин неопремо. Не, Сталин е врага. Аре, обгазих Леон. Сиера Леоне. Време е да ги обгазя много повече. И обгазиха Аладин и Бел. И мене също обгазиха. Абе аз трябва да обгазя Брок, искам го. И Полки от Мексико. Имам няколко идеи. И това ще е едно от 3 само видеа на този канал. Направя го просто да качвам някакви глупости.
Ама се абонирайте. И така, да се гледам. Ах, този канал. Ада Олаф Митлер. Не съм го ползвал от 5 години. И мексиканецът, без малко да го обгази. Айде, спре за обгазяване. Искам да ме научите да играя Емс. Хаштаг Кузър. Ще ме обгазят, ще ме обгазят, ще ме обгазят. Хаштаг I'm going to обгазя them. Хаштаг не... Чакай малко, имам менуар пас. Да, обгазиха ме. Моите Аладин и мексиканеца си кемпят и там, като да не ги казвам какви. Арвеш, Гене, имаш супер. Генето е идиот. Да махнат Аладин. Аре, Аладин. Дай. Давай, Аладин и мексиканец. 2 в 1. Аладин и мексиканеца ще умрат от котката. Давай, Аладин. Вярвам в тебе. Не вярвам. Аре, бе, Аладин. Аладин умря. Колкото е стар плеер, мексиканеца. От Мехико. Да спечеля. Искам да се науча да играя 5 в 5. Добре, сега имаме Squeak. Blackwing Knight Inga Crow. Имаме Брок. И имаме и Мухата. И Брок умря. Но поне и техния Годзила умря. Те имат мексиканец, имаха. Годзила имат чаршаф гутка, имат бомбонки. Та сме хайно стероиди, наистина. Не се е бавам. Чаршаф гугутка умря от нашата чаршаф гугутка. Сега мухата на стероиди да умре. И мексиканеца. Обгазих мексиканеца, yes! Бе! Аз е муха срещу муха. Обгазих... не успях да обгазя мухата. Като... Ако чуете нещо, си извинявам. След тази игра ще спра на пауза. Да спирам. Аз никога не съм видял от тяхната чаша гугутска сягаш. Тя има ли скини или е нормална? Е нормална. И мухата ще умре от мексиканеца. Мексиканеца уби мухата през стената. Давай. Робот чаршаф гугутка. Уби Свети Валентин мексиканец. Давай робот чаршаф гугутка. Вече няма причина да играя 5-5 нокаут. Или защо 5-5.
Ще ги обгазил. Добре, сега какво ще играя? Бробол. Шоудаун е с мутации. Като после една игра на ранг, не, няма да играя. Айде малко да похапна. Кемър си е са, нали омлет. Ама колонита. Айде обгазих ама колонита. Tactical nuke incoming, обгазихме. Храна. Обгазихме голямата мечка. Ама не ми дава да ги обгазя с гаджета ми. Не знам защо. Ползвах го, ама не ги обгазих. И аз те качил в пил. Направо идете в лагера ми. Защо каза Айма два пъти? Аре бе, гром. И те ще тъмка се. Аре гром. О, някой друг също направил. Той е нещо на дуел се, Браво е, бик. Бик. Бул има... Бика има нещо голямо. Отдолу. А гром е руснак, той... Лоша. Има един човек, Бай Розов. Предизвикам те. Ти си гром, аз съм Емс. Едно в едно бро Старс. Аре, обгазих ги. Обгазихме ги. Вижте ми името и това видео ще прави в по-голям смисъл. Епик. Бо. Аре сега какво ще играем? Акют Англия. Нека да го видим. Той нещо. This bullshit. Страна. О, добре, го взех газа ми. Аре, уби го, че е шах глутка. Имам Star Power, който ме хилвах, да обгазих малко дете. Защо става мрази от гласа и бе? Този човек ма има лоша Star Power гаджет. И лоша им. Аре, кое непълно... Кое детенце ще спечели? Елате да ви обгазя. Елате в печката ми.
еврейската ми пещ. Крома, ако скочиш и те ще обгази. Черен. Добре. Виж. Пак черен. Аре, човек си иска без Star Power. Аре, обгазихме ги. Star Player ги обгази. Като ви моля, ако някой е в клана, да се отваря яйцата. Много съм близо. Знам, че ще успея. Сега на Wipeout. Малко красавички да хапна. SMR. Как не обгазих котката, бе? Аз идиота. Заслужава да го обгазя. И спасих на Макс живота. Елата да ви обгазя. Бе, наблизо. Не отдалече. Че си истински хора. Спокойно. Пише майки, бей. 100% да съм не знам да обяснявам. Ама не е да обгазявам. Направихме Twin Towers. Надежда са направили Леон черен. Аз го помня да бъде бял. What the fuck? Кой ползва този гаджет? Човека прави YouTube Shorts. Аре, обгазих ги. Посвети се да направя ранг 25 ЕМС. Сега Hot Zone. Единственото, на което харесвам да я играя. Тук само 50 кредита. Лилия Иванова скоро няма да идва. Няма да имам. Храна. Ето е Voldemort. Вместо че те са нарочно да направили 6-6-6, защото е мъртъв. Бам. И искам някой да тества нещо. С Кордилиус. На френд дебато само е възможно. Да... Искам да се види, ако два Кордилиуса се ползват Star Power, да кажем на нещо като Поко, дали ще се видят двата Кордилиуса. Аре, обгазих Покото. Мексиканеца. Мъртъв мексиканец. Аде, 2 в 1 обгазяване. Фак се обгазу.
Ако той май им дава... Ехето им помага, да им точка, докато е в Shadow Realm. Царство Семки. Майка му да е. Аре. Видеото свърши, когато спечеля на Hot Zone. Прегрява. Не. Аре, почва да ме лаги. Аре, обгазявам ги. Бе едно обгазяване. Пак обгазих единия. Колета нещо направи поне. Като някакси аз като вървях не активирах мините. Явно са бъфнали бло. Аде горчило. Две в едно им правя. Трябва да бъда стар плеер. Искам да знам тема на Бог какво прави вече. Като как са го нърфнали, преди стоях там за да получавам това как... Забравям как се каже. Супер. Ама не е супер. Защото го нърфнаха. И вече буквално нищо не прави. Те се мразят Бо. Поне му дадаха мутация за разлика от Емс. За разлика от Адолфка. Аре, ще направя тъмнел на лаптопа. Чао.